Образование. Защо образование? Да изравним възможностите си. Аз съм тук и искам да бъда видим. Ти си промяната. Покажи, че си тук. Аз те виждам, а ти мен. Аз мога. Можеш и ти. Ключът е в теб. Отвори правилната врата. Образованието. Мечтай, защото можеш. Бъдещето принадлежи на смелите. Бъди смел и ти. Ако днес решиш, утре ще можеш. Образованието е ключът към сбъдването на твоите мечти. Реагирай, защото си достоен. Твоето решение изгражда твоето достоинство. Ти не си по-различен. Застани до мен, бъди смел. Може да бъдеш нашия пример. Защото ти си уникален. И защото заедно сме по-силни. Амесия!